Здравейте, Вибокс! Аз съм Шесър, това до мен е Верган. Ние ще покажем Смоленкрафт, нов сървър е и искам да стане малко по-известен. Сега ще ви покажем спауна. От тук те може да се вземат фри кожена броня. Тук отзад са правилата. Тук. И тук. Да отидем малко ларпови. Например, LARP Drop Event. Тук е LARP, тук е Drop Event. Тук ще се прави Drop Event. После Jump Event. Опа. Тук е джъмпа. Както и да е. След това е... Малко ми лагна. След това е Warp Shop-а. Тук е Stone, Cable и нататък. По принцип това е шопа. За сега по-нататък ще стане и по-такова. Да, ще се развива се. Да. Warp SM Town, той не го знам. Това е нещо ново. Тук е град. Нещо като град. Нататък Warp Survival. Нали точно тук до града ни пуска. И тук се продължавате да строите и така. После Warp Survival 2. Тук може да си направите къща. И също. Survival 3, Survival 4, това. За сега беше това. Очаквайте и поредица от оцеляване. Довиждане.